когато говорим за зеленчуци, зеленчуците как се наричат? Vegetables. Добре. Вие обичате ли плодове и зеленчуци? Да! Ще кажем на английски Аз обичам плодове и зеленчуци. Vegetables. I like. Vegetables. Точно така. I like fruits and vegetables. Добре. Сега ще ви покажа, тук съм ви приготвила някои плодове и зеленчуци, като например тиква, да, тиква. What is it? Pumpkin. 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 С N. Pumpkin. What is it? It's a pepper. Peppers. It's a potato. Картофи. И аз сега помислете. It's a queen. Моя. На коя думичка прилича друга? Queen. На кралица. Так е кралица? Queen. Добре. Сега да преминем към Tomato. много хубава думичка. Повторете я. Точно така. Я да видим тук какво имаме. Черис. Ядохте ли вече черешки? Браво на вас. Я да видим тук какво ще покажем. Браво. Грейпс. С такъв цвят. Не знаеш, че... После ще... Взехте ли бананчетата си? Добре. Я тук нещо да видим дали ще ви затрудни. Какво е летис? Така. Я да видим сега какво. Това е... Кажете първо на български какво беше. Имаме песничка за нея. Ядете нещо много вкусно? Добре, седнете, аз ще ви кажа, но първо седнете. Това са ябълки, strawberries. Морковчета? Почти. Carrots. Я да видим краставичките. Колко картинки сме сложили на това табло. Сега ще дръпна назад, ще зависим с картинка, която